Една жестока, разтърсваща история, разказана от колоритни, ярки, автентични българи, които ни докосва до най-дълбоките корени на националния ни архетип. Азбуката на драматургията. Конфликта между власт и пари от една страна и от друга страна човешката природа. Режисьорът поставя пиесата за пореден път, като казва, че зрителите ще се насладят на разказ, представен чрез живи картини. А пари? Отде пари, папа? Връщам се на отговора, нека да го опростим феминистично. И двете. Разказ и живи картини. Главните роли са поверени на Косю Станев, Кристиана Ценкова и Йовко Кънев, които казват, че обичат героите си и по-скоро се учат от тях, но не си приличат много. Ами аз мисля, че така си приличаме по нетърпението, по бързането, по... че искаме всичко веднага да стане. А ни раздалечава това, че те са някак едни с 10-15 години по-млади от нас. Хора, тези герои. Това е според мен. Актрисата Кристиана Ценкова, която влиза в образа на Боряна, казва, че се е опитала да пренесе героинията си в сегашните времена. Не си приличам особено с Боряна в живота. Опитах се да се получа от нейния оптимизъм и от нейната жажда за живот и нейния начин да вижда красивото във всяка ситуация и мисля, че това е едно от най-ценните неща, които хората ще видят. Но за мен беше важно да пренеса Боряна днес. Постановката може да гледате в четвъртък и петък от 19 часа на Русенска сцена.